гледаме BTV новините. Традиционният пазар за булки в Стара Загора и тази година събра стотици роми калайджи от Южна България. Оказва се, че кризата съвсем е свалила цената на булките, но кандидати за женитба не липсваха. Булките поевтиняха, хора! Булките поевтиняха! Най-сетне да доживеем и един положителен ефект от рецесията. Сега вече решават младите. Като се искат младите, и родителите вече са съгласни. Дава се някой лев, колкото за традицията, да не е без хич. Трябваше ли, питам аз, да ни удари кризата, дами и господа, за да го ударим на любов? Ама при тия ниски цени, как да не се влюбиш, братче? Тая година по 200-300 лева. До 500 лева е тавана вече. Няма пари, народа обедня. Макар и на по-ниска тарифа, ромският амур не спира да работи. Според други обаче, действена булка върви 10-20 хиляди лева. Аха, значи ако булката е с бандерол, цената е различна. Действена булка върви 10-20 хиляди лева. С бандерол, без бандерол, важно е да намериш своята половинка. Колко пари ще дадат сега за булката твоето семейство? Не знам, ще се пазарим. Колкото може по-ефтин. Не дай така, моето момче. Любовта цена няма, но запомни от мен, че любовта и брака нямат нищо общо. В първия случай вятър те вее на бяла кобила, а в другия си впрегнат да теглиш каруцата.